Клечка тупичка. Как взрывать разички, то Юрий пас пепи и давай на тупчина се сорс. Фак, че ме убьет. Фак, убиха ме. Още не съм вип. Но искам. И ще се върна след малко. Така, ето ме. Пусна ми звук. И... Почваме да ги наме се сорс. 60 FPS. Както обикновено. Правиме. И да. Фак бе, брат. О, фак. Много стана печено е. Фак, говорят. И да. Тук ги разлагах. Тук ги разлагах. Аз съм машина. То 60 FPS, какво му става? Сестра ми реве. Де са всички, бе? Бе ли да бъде фак? О, ето го, бе! Окей, продължаваме с клипчето. Само да не ни скърта тук. Ох! Без диска му се флашнах. И сега хайде целта тук. А защо спада толкова много кадрите, бе? Мен са ме убили, вот. Трябваше да проверя нещо на декстоп от капа. Обе песнички пускат. Така. Ми се P90 към. Трябваше да си взема дефюз. То не можах да го взема така. Много яки песнички. Да, силим сега тук. Ще пуснем динамик на мерника, защото... Де знам шо. И да. Пак P90. Има често такива епизодчета. А да, между другото върнах се в морето. Бях в Китен. И да. Сега ще ги нокаутирам всички. Или те мен. Тука. Това не трябваше да се случва и след малко ще се върна. Фак бе, брат. Thank you.
Я. Продължаваме си с Цесорс. Абе, фак. Тоз го напомпих яката с 77 демидж. О, забрал съм как се играе CS. Не се очудвайте. Защото две седмици не съм играл и съм отслабнал малко, както виждате. 7 от 6. О, май гъ, брат! Браво, бе, машино! Абе, защо толкова спадат тия кадри скапани? Искам да е на 60! Ама не знам защо спадат. Сега е на 60 в момента. Взехме го. Взехме го и тоя. Ох. Както виждате, спрям се отлично. Фак. Флаш. Фак бе, през стената! През дървото по-точно. Ка! Върнах се. Отидох да пия вода. По-точно ми трябва това, го искам. Значи компютъра в момента ми загрява яката, при вас мога да е лак. Но това се прави, компютъра яко загрева. Плюс това съм го пуснал на пише и се кадъра. Не знам защо то толкова често започва да загрява този компютър. Но това се прави. Все пак. Го свалих като пълен мизер. Окей. И най-7. Ще направя 20 кила и ще приключвам. То път да ви се ревърширам. Клипът ще се качи някъде, ще обработва някъде 1-2 часа. После се кача фак, фашнаха ме. А, каска, фак! Този малко щек да го направя. Тън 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 тън. Ако се чуете как така бързо си купувам оръжие, натискате БР. Ох! Абе, защо бе? Фак бе! А, окей, то свърши рунда. Запопозирам. Извинявам се за резолюцията, просто намалил съм с малка резолюция, защото в момента е 800 по 600. В момента е 800 по 600, защото
Загрева компютъра, фак. Много загрева компютъра и... Другите клипове не е било така за сега, но да. Все пак. 12 от 10. Още нека да 4-5 кила и ще приключвам. Аре, убийте го, бе. Ще вземе, бе. Ще вземе. С другото, между другото, само да ви кажа, скоро ще направим поредица на една игра с Седи от Ада, може да я знаете. Фак! И ще направим поредица на Седи от Ада. Тя е една интересна игра. Виждам съседи си и някакви глупости и... И да, и да много ви е харесал клипчето. Или не, не, ще направим още един на Монтайде. Много гадна резолюция днеска. Не знам я защо. АФК. Оле, ся. Оле, ми сега сам извънът! Фак! Защо? Защо, бе? Фак! О, фак, то се телепортира, фак! Оцелееме, ще оцелееме, ще оцелееме, ще оцелееме, ще оцелееме! Кре, кре, кре! Йес! Познах жичката! Ще ги съсипеме! Ще ги съсипеме! Това е от този клип, дано ви е харесало и чао от мене, до следващия клип!